Здравейте и добре дошли в първи епизод на Креативен живот с Христо. Това е работното заглавие на моя подкаст и може би така ще остане. Това, за тези, които гледат, това не е моето студио, това е Art55, които днес са домакини и предоставиха тяхното креативно пространство, техния салон за красота, в който ще запишем първи епизод. Той има много общо с моя гост днес, но за това ще разберете, ако останете още малко и нека ви представя Силвия Крумова, която е моя първи гост. Добре, тук сме вече с Силвия. Силвия Крумова, позната още като Силвия Амека, със своите творби. Тя написала две книги, първата от която се казва «Чуй ме» и стана бестселър миналата година за книги на български. Нали така, Силвия? Да. Освен това, Силвия работи тук в Art55 и има бекграунд като менеджер в голям магазин, нали така? Уау, да. Нали? Да. Силвия, здравей, добре дошла в моят подкаст, толкова съм щастлив ти да си първия гост. Здравей, Христо, много съм щастлива, аз да съм ти първия гост. Добре. Кажи ми, аз те представих като Силви Амика, която пише книги. Да. Обаче, може ли преди да стигнем, защото аз искам много да говорим за книгата ти, човек. Айде. Искам да ти кажа, че тази новата книга, която се казва «Чувствай ме», да. Преди няколко дни нямаше в салона. Тук. Да. Защото аз идвах за да я търся, но нямаше. Вече има. Може да си я купите от тук. Или и от добрите книжарници. Аз съм я намирал в три вече. Силвия преди Амика. Какво работеше Силвия преди Амика и кога беше Силвия? Коя беше Силвия преди Амика? Силвия Амика от 2016 година. Тоест, преди 2016 година какво е работила Силвия? Да. Преди 2016 година работеше по моловете. От 2011 година до точно тогава прекъсна всичко, впрочем. Айде една година след това да е прекъснало всичко. 2016, да. Започнах работа по моловете 2011 година като продавач-консултант и така изкарах до 2017. Впоследствие станах касиер, впоследствие станах заместник управител, менеджер и така до последно. То си израснала, да кажа, в тази верига и си стигнала до менеджер. Да, да. А преди това писала ли си някога нещо? Ми, винаги. Винаги си писала? Да. Какво знаете това? Еми, имах блогове преди години правех в Blogspot и във всякакви такива платформи, защото много ми харесваше да си правя като статия да изглежда текста. Да. И исках да си ги окрасявам с картинка и с заглавия да имат някакво отгоре. И е така си играх и си правех. Правех един, после реших, че ще е на някаква друга тематика и правех друг. И имах един личен, който беше малко типа на мило дневниче и там пък си качвах някакви си мои си неща и така. Колко време е това преди да стигнеш до книгата? Еми, не знам, имам блогове от 2009-та, примерно. Вау. Да, книгата е 2019-та. Вау. Да. О, човек, аз не знам защо имах тази представа, че ти някакво изведнъж си спряла работата и спочвала да пишеш и някакви такива неща. Аз не съм си говорили толкова много. Не. Кое не съм разбрал? Ти си писала много, много преди това. Ема, аз съм си писала за себе си, иначе от 2016-та пиша в страницата. И пише публично. В Силвия Амика. В Силвия Амика. Чакай, и от тогава съм Силвия Амика. Преди това си пише. Псевдоним? Никога. Беше може Силвия би в Мирка. Мирка. Как беше в Мирка? Не си спомням. Аз бях Хицо Пича. Яко. Кога ме прави? Това бях аз. Да. Сега съм друг. И? И... Чакай, ти си пишела публично. Искаш да кажеш, не си писала публично, но си имала блог. Това не е ли публично писане? Не, той си беше само за мен, никъде не съм го споделяла. Само за мен. Да. Какво значи, не беше ли? http://blogspot.com/silvia1213/18. Пак се казваше нещо типа на Силвия или не знам, нещо от Сиси или нещо от този род. Сиси Кетч. Примерно. Но никой не го четеше. Но никой... Ми да, защото аз не го споделях никъде. И как се роди тогава Силвия Амика? Първо, Силвия Амика. Амика значи приятел от италиански, нали така? Да. Какво значи това? Защо приятел? Ти си приятел на кой си приятел? На хората и на себе си. Първо на хората или първо на себе си? Първо на себе си. И за да съм приятел на хората, трябва да съм първо приятел на себе си. Добре, то отговор много ми хареса. Добре, окей. Как стигна тогава? Направи си страница, имаш пред Фейсбук страницата Силвия Амика. Направих си Фейсбук страница Силвия Амика на 26 декември 2016 година. Вау! Навръх Коледа, смисъл беше 12 в полунощ, когато стрелки задаха. 26 декември, 12 в полунощ. Сигуваш ли се?
И абсолютно не, в смисъл бях си вкъщи на 25-ти и хората излизаха тогава, нещо се виждаха, бяха навън, ама аз имах приятел тогава, с който не се видяхме на Коледа и бяхме в някакви такива много тежки отношения. Окей. Okay. И реших, че искам да си направя място, където да... Е, Фейсбук исках да е. Да. Да. И да си направя страница и там да си качвам текстовете. И написах тогава една равносметка за годишна и си го качих там. Не споделих в моя Фейсбук, че съм създала страница. И че това си ти. И че това съм аз. Да, Силвия Амека, дори не се подписах с моето име. Почнах да се подписвам с Силвия Крумова, сигурно поне година и половина, след като съм създала страницата. Вау. До тогава се подписвах като Силвия Амека. И тогава си го направих, качих си това с равносметката и изведнъж от някъде почнаха да харесват някакви хора. Как така се случи? В момента в Инстаграм имаш към 10, така? Да. Фейсбук колко са? 40. 40 и те са супер ангажирани, понеже аз те следя и знам. Да. Как стана така, че без да си споделя, защото аз с Mad Stories и това, което аз правя, първото нещо беше да го споделя с приятели. Оттам се зародиха нещата, нали? Да. А ти казваш, че не си го споделила с приятели. Не. Тогава откъде дойдоха хората? В последствие следващите публикации, тогава не пишах тия текстове, които пиша сега. Бяха по-различни и пак си мислех, че ще... нещо, ще качвам вдъхновяваща картинка някаква на лалета или на нещо такова и ще пиша магичен ден и там вярвайте в жълтото и някакви такива неща. Вярвайте в жълтото. Да, така си мислех и първоначално имах ето такива някакви публикации и снимки от списания, където нещо много ми е харесало, някоя цитача, нещо, където съм видяла и в последствие почнаха да я по-дългите текстове, в които вече си представях, че съм брат Чоу. И wow. Да, и съм седнала на лаптопа и пиша и сега ще предам супер гранде послание някакво. И пак с мисълта, че той е по магазин тип, списание да е. Това ти беше идеята, така ли? Да, и ще си има цялата структурна част. Седнах и написах, не си спомням сега точно за какво съм писала тогава. Пак нещо беше за отношения. И реших, че ще го спонсорирам. Ама, да, и вкарах $1. Дай му boosted post, boost this post. Да, и вкарах $1 и така от време на време вкарах по $1 в някаква публикация, която имам. По $1? По $1, не повече. Окей, това е нищожен бюджет. Тогава 2016-та, да кажем, че се равнява на сегашните 3 за boost, но нищо не е. Да. Понеже имам някакъв известен опит в рекламите в фейса. С нищо да си направила нещо. Но си, идеята ти тогава не е била да правиш този тип контент, а да го направиш като списание, така ли? Ами по-различно, да. И последствие просто се някаква метаморфоза стана, да. И то си дойде от само себе си. Аз почнах да пиша тези по-дълги и прочувствени текстове и, и те просто намирах сродност и споделеност от среща. Сродност. Да. И хора, които, в смисъл, не се чувствах отритната и неразбрана, и че това, което пише, е абсурдно или нещо от този род. И наистина намирах сродност, което пък ме мотивираше и ме вдъхновяваше още повече да се чувствам комфортно в себе си и в това, което съм и да го правя. Тоест, хората, които са намерили по някакъв начин от бустването по долар или по други... Тогава енгейджмента на страница е вървял много по-добре, отколкото сега във Facebook, със сигурност. Да, със сигурност. Тоест натуралния енгейджмент. Да. Тоест тази подкрепа, която си намерила, те е мотивирала да продължиш да пишеш. Да. И това е станало ли? Може ли кажеш, че това е станало твоето safe place, твоето място, в което... Със сигурност. Това е място, което ти си ходила, за да се изповядаш. Да. Гледала да. Ли си Малкълм? Да. Там Рийс, помниш ли го? Спомням си го, да. Той имаше едно дърво. Да. Сега сетих. Имаше дърво с дупка и ходеше в тази дупка. И тя му беше тайната дупка и той ходеше да крещи някакви работи. Да, и ми ето такова нещо беше. Ама хем да креща, хем да мълча, хем всичко да правя там. Ама да си бъда себе си. Да си бъдеш себе си. Да. Но чувстваше ли си през останалата част от деня, че не си себе си? Ами да, не изпитвах комфорт да изявявам тая емоционалност и тази чувствителност, която изявявам там. А сега правиш ли го? Сега съм, да, балансирам. Чакай, тогава... Това според мен е в процес на учене, мой житейски всякакъв. Това е цял живот. Да. А тогава още се работеше в мола? Да, 2016, когато създадох страницата, все още работех.
Да. До 2017-та, още година след като направих страницата, след една година, тогава вече напуснах работа в МОЛ. И дойде, след тази една година дойде тука? Не. Ами, лута се малко. Лутах се малко, да, започнах различни неща тогава. Но продължаваше да пишеш. Продължавах да пиша, да, дори в смисъл в тази 2016-та, като създадох страницата, беше пишане след това след 2 седмици, след това след 3 седмици, беше малко хаотично едно такова. До май месец 2017 година, когато започнах да пиша по-целенасочено в страницата, беше ми по-емоционален момент и повече неща исках да изле и ги изливах там. Добре, значи, да. Ти напускаш тогава работа, пишеш си, да. Изведнъж оваш тук. Ти си била менеджер в някакъв известен голям магазин, имала да. Си екип от хора, за които отговаряш. Да. И много отговорности. И това да. Е добра позиция, която много хора опитват да стигнат до нея. Малко да. Или много. Със сигурност. Както и аз съм искала. Да. Опит... Да. Да. И ти си искала. Да. И ти си го направила. Имала си тази амбиция да се да. Пробва си на други места да ходиш. И знам, че с една позната мога си работила известно време. Супер! Нали? Да, мисля, че съм говорили това в тотално различна не, не индустрия. Не, не сме говорили. В туристическата индустрия не са ли пробвала? Коя е индустрия? Travel агенция. Работила съм, да. Нали? Да. Не видя ли? Справа си там. Изнъж идваш тук, където... Какво правиш тук? Основно маникюр. Колко много лакове има. Да. Това е основното нещо, нали? Маникюр, да. Да. Добре. Как става това нещо? Как става човек да смени тотално шифта в кариерата си и изведнъж от менеджерска позиция да си кажеш, ходеш, прави маникюр? Какъв е тоя майндсет? Що го правиш? Ами, обръщаш се към творческата страна от себе си и към тази, която иска да създава, да твори и да се случва нещо. Mm-hmm. Да, искаш да търсиш някакво друго вдъхновение, което да е свързано и с ръцете ти. Искаш да създаваш, да даваш, да. Докато работата в МОЛ е чисто това менеджерско нещо и отношение, то е много логическо и много линейно. И там е... Цифри, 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 цифри. Главата ми работи през цялото време, но нищо не идва ето от тук. И ме ми харесва и ми доставя удоволствие да го правя до един момент, когато вече наистина искам да правя нещо със сърцето си и го правя сега, когато съм тук. А преди това имаш ли опит в този тип работа? Не. Никакъв? Не. Зеро? Зеро опит, и тук да. Почна да ги правиш. И тук почнах, да. Да. Можеш ли да направиш слонче на палец? Не. То не е нужно. Не, аз харесвам по-класически неща. От червеното 42 номер. Минималистични, харесвам, да. Нали? Да. Аз го научих. От време на време, ама да, да. Добре, защото наистина това е много впечатляващ момент за мен. Да. И затова много исках ти да си ми гост, защото креативен живот не е живота на всеки художник, музикант или някой. Креативен да. Живот е живота, който и подкаста, аз искам да го направя от години това нещо, аз се поделих преди няколко месеца, че искам да го направим да. Като документален филм, който аз прекарвам време с теб, но реших, че така ще стане сега. И хората, които ще са тук, ще са хора, които са избрали своята съдба по някакъв начин и работят те да създадат своя живот по някакъв креативен начин. И затова много исках, защото твоята история, аз знам сега ти задам тия въпроси, някои отговорите, повечето ги знам, но е много впечатляващо от това как човек прави шифта и как изведнъж от едно нещо ставаш нещо тотално друго. Защото на мен ми се случи същото, нали? И всъщност това нещо не е ли повече теб, отколкото нещо, о, което да, е било? Нали? Да, да. Имаш пространство, това? Имаш свобода. Ами, пуснах се по течението, се доверих на интуицията си и просто следвах вътрешния си глас. Да, в смисъл, не разсъждавах с ума си, който умът ми през цялото време беше губиш сериозна работа, да. Губиш хубаво заплащане да. И това е безразсъдно, което правиш. Да, ама на теб ти харесва и ти искаш да правиш това. Да. И тогава защо, какво те спира? И ще си осигуриш тия доходи или тази сигурност, която си имала до сега, в последствие. Ще започнеш от нулата, но поне ще правиш нещо, което ти доставя удоволствие и ти харесва да правиш. Да. Това си каза тогава? Или да. Не е време да го осъзнаеш? О, не, не, не. Това си казах тогава, иначе нямаше съм тука. Нали? Да. Да, аз съм имал същата дискусия, много добре си спомням. Вкъщи в кухнята си говорих това нещо да. На себе си. И трябваше да си намеря клиент, за да си създам нещо, но знаех, да. Че повече, нали, не искам да... Работя за конкретен тип хора, например. Въпреки че съм работил за прекрасни хора и
по-натам в подкаста ще ви срещна, може би с някой от тях, на което ми е интересно да остане. Но това е впечатляващо нещо. То е интересният момент тогава, впрочем, когато започнах в салона, беше, че аз напусках една предишна работа тогава, свързана с съвсем различно нещо. И тогава ми се беше отворила работна позиция, отново менеджерска. Бях вече минала примерно на трето интервю, изчаквах отговор. Бях поискала заплащане, което знаех, че няма да ми дадат. Да, я съм го правила. Да. И го бях отписала. Но в последния момент, точно в момента, в който се случва и това в салона, ми звънят и ми казват: Силвия, мислихме, обсъдихме и с шефовете ни, румънци, и супер, даваме ти... ще ти дадем тия пари, които искаш, и еди къде си, и какво си, и аз вече съм. Това означава финансова сигурност и да, и съм на върха, в смисъл, че това си повече пари, отколкото до сега съм взимала, т.е. аз пак си дигам нивото по някакъв начин. И изведнъж другото ми аз, което седи някъде там, и си каза: Силвия, ти какво правиш? Не знаеш дали ще ти хареса, понеже си хванала пила и лак един път и не знаеш дали ще въобще... Да. Тоест паралелно с възможността да почнеш тук, си имала тази другата позиция, добре път. Да, и трябваше да отговоря, смисъл, това се случва в петък, когато ми казват, че... ще се случат нещата. Имах време до понеделник, а във вторник трябваше, беше пък деня, в който да започна курс тогава за маникюр, за да може поне да имам дипломата, за да започна тук. Поне нещо. Да. Поне да не дойде. И тогава беше неделя вечерта, когато аз върнах имейл и им написах: благодаря ви, и там така нататък. Чифачи. Да, но друг е пътя ми и просто... Представям си HR-ката и менеджера, който го получи това имейл, на какво си е казал. Като аз наистина обясних пак, понеже води се, че мога да боравя с думи по някакъв начин. Имам някакви такива впечатления. Да, и аз също. По някакъв начин, който да ме разбере и да си оставим в някакви готини отношения. И така. Вау. И паралелно продължи да пишеш. И паралелно през цялото време. А като почна тази нова работа, това бусна ли те креативно по някакъв начин? Като почнах новата работа в салона ли? Да, което е тотално ново за теб, тотално страшно. Ами да, защото си изпаднах в дупката тогава. Падна в дупката. Ема няма как. То няма сигурното. Изчезва. Да, сигурното изчезва, ти си в среда, в която никога до сега не си бил. Да. И си бил, примерно, когато си бил на 20. Да. И те първа, тогава супер нахъсаната Силвия мотивирана, която почва работа в мола и си казва: е, сега вече ще си дам време, ти имаш и време пред себе си, за да достигнеш еди какъв си връх там, поставяш си някаква цел. И изведнъж ти се връщаш пак там, където си бил преди 9 години, примерно. И почваш да пишеш в страница. И почваш, да, смисъл да вдъхновяваш хората, че без значение, че понякога е трудно и коства някакви усилия и така нататък. Да. Си заслужава и не трябва да се отказва. А какво е чувството, когато ти си е така в несигурно и такова и пишеш някакви неща и се опитваш да вдъхновиш хората? Не е ли супер трудно това, човек? О, много е трудно. Как да не е трудно? В смисъл, аз съм паднала там, вече се чуда на къде да се обърна и как да се вдъхнова. И аз го пиша първо за себе си, за да мога да си го напомня, да си го кажа на себе си. Ей, това е. И след това то просто се излива и си достига до хората, до които има нужда да си стигне. Тоест, как избираш какво да напишеш? Следваш ли това? Ще напиша това, за което Мога да пиша по зададена тема. Да. Просто това, което ти имаш нужда да чуеш. Да. Това ли е? Да. Нещо, което аз имам нужда да чуя, и нещо, което ме е вдъхновило сега, или нещо, което искам да кажа, или не знам, мисли в главата ми. Да, това е интересно. Много известни креатори казват, автори. Тим Урбан, който съм слушал в подкаст на Тим Ферис, той казва, че той има Wait But Why Moska подкаст, има много стотици хиляди последователи. Той казва: представям се, че пише за стадион от хора, които са копия на мен. 100 хиляди копия на мен. И да, което звучи доста яко. Не ли? Да. Мислиш ли? Да, ми доста да яко. Добре, аз имам някакво нашето конкретни въпроси. Хайде! Всъщност би ли казала, че това е Силвия Амика, която е приятеля, пише за приятеля, който е с 100 хиляди Силви. Да, може. Много интересно. Тя Силвия така ли иначе има 100 000 Силви. Знаеш какво забелязах? Аз тази книга много пъти съм разлиствал, защото съм идвал тук много пъти, все пак на маникюр редовно. Няма страници, няма номера на страниците тук. Да. Why? Ами защото тя не е направена да е
книга, която да четеш последователно, а е направена да отвориш някъде, да се вдъхновиш да затвориш, да отвориш другаде, да се вдъхновиш да затвориш. И просто е да си щипваш вдъхновение и така. Но има, не знам, то няма се види, но има часове. Да, това са часовете, които съм писала текстове. Това е и аз така предполагам. Да. Но защо беше важно да ги напишеш? Ами, защото Силви обича да прави някакви неща, които не са типични за хората и които да са някакъв бунт срещу всички и срещу всичко и да са такива, да я отличават от другите и заради това си казах, няма да направя книга с страници, а ще бъде с часове. И понеже в бележките ми в телефона те помнят часове. Чакай, ти си писала тази книга на бележки в телефона? И те всичките ми текстове са писани на бележки в телефона. Кое приложение ползваш? Да. Дори на Note, дори не се сложила друго приложение. Не. Там. Просто тази книга е написана в Notes. Тази книга е написана в Notes и след това е обработена на лаптоп. Тази... Чакай, нека добре, да се доточни. Да, има и редактори, издателство, всичко е legit. Тази книга, която започва от Notes и която е Facebook страница. Да. Стана миналата година бестселър за книги на български. Да. Нали така? Да. Поправи ме, ако греша. Да, топ книга, номер едно не е, но е в класацията на топ 10. Да. И всичко започна от Notes. Да. С Силвия, която работи в магазин и после работи в Art 55. Да. И ми хора, ако до сега сте се търсили някакво оправдание да пишете, моля ви, спрете да имате оправдание да пишете. Да, примерно. Добре, почти книгата се казва Чуй ме. Новата ти книга се казва Чувствай ме. Чуй ме, защото аз я чета тази книга, човек. Тя би ли казала, че книгата е за жени? Това е книга за жени? Не! Но, пърке! Анатема, не! Не, глупости. Да, защото мисля, че сега... Общо валидно е абсолютно всичко, което е написано в книгата. Да, защото ти често говориш и личи си, че не говориш. Не, аз е, понеже повечето фенове, които са ти последователи, са ти жени. Да. Те се препознават с теб. Да. Обаче аз чета тази книга и тя е написана така, че мога да кореспондират директно към мен. Да. Това е много хубаво изкуство. Една жена преди време ми беше казала, Силвия, проблема в живота ти до сега и за напред и винаги ще е това, че искаш хората да те възприемат като човек, а те възприемат като жена. О, вау. Какво значи това? Ами, че... Ти си човек жена? Да. Mm-hmm. Е, ами не, защото нали има човек и жена по принцип. Да. Тук за gender equality ли говорим? Не, говорим за неща, които говоря общо валидни и аз мога да разбера и мъжката и женската гледна точка и да пиша и от мъжката и женската гледна точка. Ти искаш да те приемат хората или тя ти казва? Като човек. Човек без пол. Без пол, да. Без това. Без това да поставя някаква въпросителна. Просто като човек, който казва всеобщо валидна истина и тя не етикира полове. Окей, това е сложно. Да. Аз обичам философствам. Добре. Добре. И това възможно ли е да... Да, да. Защо да не е възможно? Да, аз съм писала текстове от мъжки род. Така ли? Да. И ми с се друг псевдоним. Не, може, с тъпото вече е със същия. Амико. Гранде кохонес. Не? Не. Няма да окътна. Добре. Не. Добре. И какво стана с този текст, който написа от мъжки? Те са няколко. Качвам ги и отдолу се подписвам. Какво да направя? И нищо. Стават си готини текстове. Някой коментира, някой каза ли? Не, стават си готини текстове. Силвия, какво става? Не. Окей. Добре, виж сега. А тук насякъде пише Чуй ме. Да. Еди, какво си? Чуй ме. Може да прочета нещо? Разбира се. Ето, случайно. 12:40. Чуй ме. Откакто свят светува, хората се опитват да се харесат на други хора. Пример. Mm-hmm. И после ти продължаваш с тезата си. Чуй ме. Кой кого да чуе? Защото аз честно ти казвам, ти успя в мен да го направиш това, докато чета да им чувства, че аз си говоря на себе си. Да, което е. Това ли е твоята цел? Или ти искаш хората да чуят теб? Ами не е то заради това. Кулицата е сърцето. За да може хората да разговарят със сърцата си. И това е вътрешен инстинкт и импулс, който имат, просто да го последват и да го чуват. Mm-hmm. Да. Тоест не да чуят Силвия. Не да чуят Силвия, а да чуят сърцето си и себе си. Да. Ти споделяш много лични неща в тази книга. Да.
Да, как се чувстваше докато ги пишеш? А от началото ми беше много неудобно. То не е, че до сега се изписвам някакъв огромен комфорт от цялото то, нещо. Ти ще се го казва в книгата. То никога не се излекува с напълно. Да. Ти си го казал. Това е от Силвия, не от мен. Ще говорим за това. Да. Но от началото беше много по-неудобно, отколкото е сега. Сега е неудобно, но приятно неудобно. Приятно неудобно. Да. Защо? Защо? Аз имам теория, но защо? Ема защото се оголваш и ти си гол. А защо стигаш до приятно неудобната голота? Защото това вече си ти, това те прави част от теб. Помагаш на хората по този начин, хората се откриват в текстовете ти по този начин. И е хубаво. И е хубаво. Mm-hmm. Най-вече е хубаво. Mm-hmm. Преди всичко е хубаво. Но... Но, значи ли, че като се оголиш и си слаб, всъщност в този момент ставаш силен, защото няма вече какво да губиш. Да. И ти го разбираш само единствено, когато се оголиш. Да. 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 Добре го казах. Перфектно го каза. О, вау. Минало се. Имаш един цитат. Все още има един цитат на Рупи Калур, която аз харесвах. Да. Ей, душичка. да бъдеш нежен и да бъдеш силен. Много ми харесва тия думи. Да. Да, и ми кореспондират. Това е голям проблем на мъжете, между другото. Защото те често бъркат уязвимостта. Това да се покажеш уязвим. Mm-hmm. И това да си слаб. Да си силен. Mm-hmm. И аз много се радвам. Мисля, че много мъже вече почват да... Много. Нали? Да, даже напоследък много ми харесва, не знам какво се случи, но получавам много текстове и стихотворения, които те по принцип се свързват с мен, за да напиша нещо, което да подарят на жените си или там някой ме разбил сърцето. Това сервис ли е някакъв или за фенове? Да, и... И сега бък пишат повече стихотворения, някакви мъжете текстове. Мъжете пишат стихотворения. Да. Те свързват, за да напишеш ти нещо за тях, за техните данни. Да. Но ти пишат и показват и те какво са написали, така да. Искат фидбек. Да. О, вау, мъже. Мъже, и става, това е тренд някакъв. Ами, сега просто пише по-честичко, отколкото преди се е случвало. Да. Това е красиво и аз съм опитвал да пиша. Може би ако съм писал нещо, то е било, защото съм бил вдъхновен от жена. Или съм бил обратното, вдъхновен по смисъла на ранен. Mm-hmm. You know, така правят артистите. Да. Тук се смея, защото човека, който ми помага да запишем днешното аудио е Роби Николов, който може да очаквате също да се появи в този подкаст. Само ще издам за хората, които са стигнали до тук да слушат. И той, като пускам подкаста, е пуснал вече своето ново EP и може да го чуете. Няма да говоря повече за него, свърна Силвия. Ти каза Рупи Калур. Рупи Калур, правилно ли признавам? Да. Някой свързал ли те с новата ти книга с нея? Не. Като автор? Не. А това отива малко към поезия, проза, поправи. Поезия, да. Ти слагаш ли се някакви жанрови ограничения? Не ми харесва. Нали, защото тук има поезия, но има и, как да кажа, просто кратки текстове. Да. И но всъщност аз гледам, чувстваме, обаче те се различават доста книгите. Да, много са коренно различни. Да. Но иска да са свързани и двете. Кое ги свързва? Свързвам ги аз по принцип. Освен да, по дефолт. Но исках да чуеме и чувстваме и просто да е сетива. Сетива. Mm-hmm. Сега да питам, планираш ли да има следващото сетиво? Ще ги миним ли всичките? Или? Ще ям. Ще ядеш. Следващото шесте. Изяшме. Да, изяшме. Изяшме. Може да я напишеш на някакво шоколадово десертче да е книгата. Готварска, или да. Това е идеална такова човек. Това е идеална колаборация с бранд, който прави торти или нещо. И Силвия Амика, изяшме. Да, и аз ще описам по някакъв такъв супер вдъхновяващ начин всичките рецепти, които приноша в книгата. Okay. Нали, докато шоколада се разтапяше. Да. Аз проронвах сълза за него. Да. Но той, уви, го нямаше. Лалето увяхна. Но, примерно. Имаше пудинг. Бъгнах много здраво.
Alright. И Рупи е нещо, колкото вдъхновение за теб. Да, абе, сега не бих казала, че я следя толкова и ми харесва толкова. Тя се измени, но всеки творец се изменя по някакъв начин. Променя се и аудиторията, и публиката. Не е задължително да сме харесвани винаги постоянно от всички. Mm-hmm. Та и аз отдръпнах малко от нея, но преди време ме вдъхновяваше, да. Да, сигурно вдъхновява много жени. Mm-hmm. И аз съм чел някакви неща, също и аз няма да коментирам. Но това, което ти казваш, ти ми сподели преди малко, че на Петър, как се казва, дъновия режим, житния режим. Житния режим на Петър Дънов. Кой ден? Девети. Как се чувстваш? Ами чувствам се супер свежа. Ти изглеждаш супер свежа. Да, супер свежа се чувствам. Единствено вече на деветия ден няма човек, който да каже, че много обича жито и ябълки. Не ли? Да, Лорихи. Малко ти писва. Изпитваш ли силен глад? Това... Абсолютно никакъв не съм си изяла порциите за деня дори. По някакъв начин дразни ли ти стомаха? Не. Не. Роби се, че колко е лета? Добре, извинявай. Но кара ли ти да се чувстваш по-леко в ежедневието си? Да, карате да се чувстваш по-леко в ежедневието си и разбираш колко малка нужда от... Мисля, колко много прекаляваме с някакви неща. Храна най-вече и си мислим, че имаме нужда от всякакви глупости. А всъщност имаме нужда от съвсем малко и когато ограничим количеството на храната, освен всички процеси на бекграунд, които се отварят, едно от нещата е, че фокусът ти вече не е там и не живееш за да ядеш. Да, което е, мисъл, не е постоянно да мислиш, че трябва да сготвиш нещо и нещо да се случи и трябва да ям нещо. И да, и взимаш по-малко решения на ден. Ами да. И добре ли ти сега колко... По-чиста ти е мисълта. Чисто мисъл. Сива, ти веднъж ми каза нещо такова много яко. Че за да твориш, ти трябва свободен ум. Mm-hmm. И как стигаме до свободния ум? Ами аз си го имам по дефолт, не знам. Кажи и на нас просто. Ами не знам, според мен в ежедневието, в което живеем, е много трудно човек да стигне до свободен ум, заради това, че постоянно в главата ни препускат безброй купища мисли, свързани с всякакви неща. И сега, ако тръгнем медитативно или не, да обърнем фокуса си към едно нещо, ще ни имаме безумно трудно. Mm-hmm. И само да кажа, спираме, потапяме се и забравяме за всичко е много лесно и звучи много е лесно. Абсурдно. Да. Но с опити със сигурност се случва. Ами, ние имахме една дискусия преди малко в Клубхаус, новата социална мрежа, и Роби повдигна темата за това, има ли как, примерно човек, примерно сега ти работиш тук, приключваш работа, да кажем в 5 часа се прибираш и хоп, почваш да пишеш. Възможно ли е това нещо? Възможно да. Ли да, да. Да. Как става? Може ли по часовник това дисциплина ли се изгражда? Как става този момент на креативност? Ама не мисля, че е нещо по дисциплина, понеже той е творческия импулс и момент светва и да. Ти просто го следваш. Да. Мисля, аз мога да пътувам в метрото и да пиша докато съм в метрото, защото искам да напиша сега нещо. И може да искам да направя нещо докато работи с клиент и да стана да хвърля две думи и след това ще си довърша текста. И то го има, не е нещо, което да е почисано. Да бе, то го има, ама примерно сега си казваш, сега ще седна и ще напиша част от някакъв текст, който искам да напиша, ама и сега не просто не. От ме е дошло, а защото е 9 часа не. И време за писане. Абсурд. А? Не. Но? Не, няма как. Как, защо да няма? Не. Следваш ли някакъв такова? Пишеш ли всеки ден? Когато искам. Кога искаш? Ми преди пишех много често и всеки ден, сега вече не е чак толкова. Сега кога искаш? Сега искам през ден. Защо? Ми не знам, искам да си почивам. Ама това седнато ли? Ще си пише през ден или си пише като ми дойде? Не, пише като ми дойде музата и като има нещо за писане. Но тя понеже... е през ден, така. Еми тя е през ден, понеже в главата ми се въртят купчета мисли и не се решавам, че мисля за това нещо по този начин, обаче утре вече нещо друго съм разбрала и научила и ми се превърта гледната точка и... И постоянно ето така и после друго нещо научавам и то това вече е на заден план и не мога. А текстовете, които публикуваш, кога са написани? Примерно, ако днеска публикуваш, защото ти... Някой път са написани от сега за сега, някой път са написани преди един месец, някой път са написани онзи ден, някой път са написани преди 3 години. Да, имаш ли правило да не публикуваш нещо, примерно 5 часа или 2 дни след като си го написал? Не.
Не, да не, оставиш да отлежи идеята. Не, нямам в страницата нещо, което да е направено маркетингова подредба или нещо, което да е направено по ред или да има някаква визия. Аз съм изключително хаотична и стъм так, по същия начин и в страницата. Добре, този стил твоя как го определяш? Някаква модерна психология? Ми, да, те се водят есеистични размисли. Есеистични размисли? Да, за живота. Добре. Да. В момента мислиш ли, че има такъв тренд на такъв тип публикации от много хора? Особено милениалс? Да, да. Това според теб първо защо е? Мислиш ли, че... Защото хората се отварят към себе си и което е хубавото на времето, в което живеем сега. Това идва от кое? От някаква вълна в момента, в която залива на осъзнатост на света или... Според мен, да. Мислиш, че има такава? Със сигурност има такава. Ние сме различно поколение и всяко поколение след нас, сред нас е различно поколение. А от според теб какво е? Мислиш ли, че новите технологии... Между само да кажа, не се цъкам на Инстаграм, към някакви въпроси записани на телефона, за тия, които гледат, имам телефон пред себе си и тетрадка. Мисли, че заради тия устройства, че сме толкова свързани и човек може лесно да се свържи с себе подобни? Да. Или просто така се случва, че сме по-осъзнати или не сме, просто така се мислим? Не, със сигурност сме по-осъзнати. Няма как да не сме по-осъзнати заради цялата информация, която получаваме, която ни помага да растем по-бързо, отколкото са пораствали родителите ни преди това, заради липсата на информация. Добре, ако... Защото може би, според мен, много хора гледат и слушат този епизод заради теб и много от тях сигурно пишат и искат да достигнат до това да издадат книгата си или тя да се чете от повече хора. Да. Какъв съвет би им дал на тия хора? Да пишат, защото искат да пишат. Каквото казвам на всеки един човек, който тръгва да пише или хора, които ми споделят текстовете си, да не го правят заради аудитория, да не го правят заради хора, да не го правят заради лайкове, да бъдат харесвани... да го правят, защото искат да го направят и ги кефи. Защото ги сърби писмото. Да, да. Сърбите писмото. Чакай, че събрах мисълта. Окей, да пишат, защото искат да пишат. Ох, забих. Ами, сигурно има такива, които не пишат, защото искат да пишат. Е, със сигурност има хора, които пишат на сила и понеже е актуално и... Добре де, но в крайна сметка пишеш, искаш да пишеш, то нищо не става. Какво правиш тогава? Ми продължаваш да пишеш и просто да изчакваш вратата да ти се отвори и да ти предложи друга алтернатива. Да, или се опитваш да се научиш да пишеш малко по-добре, може би. Също да, винаги може повече. Да. Тука... И темите вече стават по-различни. Начинът на писане става по-различен. Мисля, ако преди съм писала, имала съм и художествени текстове, водила съм някакви диалози и такива, повече междуличностни отношения, любовни и там драма и така нататък. Сега вече това отира малко по-назаден план и не ми се пише, че той ми сипва вино и ние спалим свещи и така нататък. Това си го правила преди, защото аз не съм чел от тебе. Така. Да, да. И аз сега ми се пише повече за менталното здраве и чисто емоционалното здраве и такива неща. Как човек си дава позволение да пише на хората, да пише за ментално здраве, емоционално здраве? Според теб трябва ли да достигнеш някакво authority или как? Аз и също говоря за тия неща и си говорим двамата, ама нито аз съм психолог. Ние имаме право да говорим от опита и знанията и гледната точка, която имаме, без да имаме компетенция да говорим, защото ние не използваме твърдение, че това е така. Има професионалисти, които да го кажат, но изживявайки го аз това, чувствам това и на мен ми е помогнало еди какво си и за мен е това. Тоест, то не е... Да даваме акъл на някой, защото сме разбирачи, просто споделяш собственото си преживяване. Да, да. То това е книгата ти всъщност. Да, да. И тя е много впечатляваща. Искам още един въпрос по първата книга. Да. Тази картичка във всички книги ли има? В тези, които се предлагат от издателството. Добре. Няма да казвам какво пише. Но си кажа, че този цитат съм го виждал в целия интернет вече. Често толкова жени са го споделяли, че не знам. Но има един друг в тази книга, който започва, че с така, искам старомодна, даже не го виждам, но беше така, искам старомодна любов. Да, еми ето такива текстове ти казах, че съм писала преди. А вече не искаш да пишеш такива? Ами, пишам много рядко.
Като че ли вече не ме вълнува. Знаеш ли, тоя текст е според мен най-споделеният ти текст в интернет. Аз съм го виждал от всякакви хора и виждам някаква позната, че се шернала този текст. И аз нещо се закачам да чета. И викам, скровам отдолу Силвия Амика. Викам, пак ли Силвия Амика? Тя всичките жени. И така, сигурно, защо според теб този текст е най-споделеният? Какво? Защо? Какво е на модерната любов? Та хората искат старомодна любов ли? Това е тази старомодна любов, човек. А мъжа да направи първата крачка, чики-рики, всички жени. Смисъл тези. Според теб, какво е докоснало в този текст всички жени? Какво искат тези жени? Има нещо, което явно липсва в сега. Би ли доразказала? Да, как е? Ми, по принцип в текста е описано, че искам старомодна любов, в която мъжът прави първата крачка, в която ме изпраща до нас без да има очаквания към мен и просто защото е възпитаният джентълмен. Джентълмен. Да, еми да, и го искаш това отношение, което мисля ти можеш да си жена и да си позволиш да бъдеш ухажвана, а не да правиш знаци, да търсиш нечие внимание. Ми да, защото го правят повечето жени и аз също съм го правила и го правя. Търсиш да закачи по някакъв начин. Добре, да, аз жена ли съм или какво? Искам си старомодната любов, в която не е нужно. Едно смисъл, време не е ли имало знаци, извинявай? Ама имало е знаци, разбира се, че имало. Не като сега. Сега жените нещо постоянно ми попадат мемета някакви такива, в които жена качва стори, не защото я вълнува това стори, а защото да вълнува. Ми да, защото вълнува еди кой си там. Това не просто... само жените го правят. Не, ма това го правят мъжете, ма различно е. Момчета, нека да напишем в коментарите. Това не е само жените. Те мъжете, човек, ти се чудиш как да я накараш, да ти... Ама просто и пишеш. Точно така е, нали? Елементарно е. Кажи го. Да, ето това просто е. Просто смисъл... на тази камера. Пишете! Моля! Да. Това липсва. В нормалните, модерни, съвременни, сегашни отношения, ето това нещата да са цак-цак-цак-цак-цак. Разглезиха ли се мъжете? Какво стана? Ми те се разглезиха мъжете и жените вече не знаят какво се случва с тях и така. Как те не знаят какво се случва? Еми, станаха, но... Станаха мъже? Да. Нали? Еми, прекалено да. Да, нали? Mm. Независими, силни менеджери с позиции, заплати. Да, искат да се покажат, като такива и те смачкват по този начин един мъж. Да, но и затова жените шерват този текст много от твой, защото те искат да бъдат жени и го показват на мъжете. Да, да. Еми, да, и появява се там някой мъж този въпрос, който... те търсят, и... обаче те продължава да си мерят топките с него с извинение и е кофти. Появява се джентълмена, ми да, дето я спраща, сега... нали? Да, и всичко да. Обаче тя иска, нали, да се сравнява с него. А-а-а. И той му става тъпо на момчето. Да. Колкото и да е готин, колкото и да бачка, е. Колкото и кинти да си прави. Си се звучи абсурдно, ама е така. Нали? Ема кажи, накрая... че не е така. Ами така е. Да. И после, ти го каза, аз е вала ти прави. И какво нали, случва? Казах, че като после... човек да ме възприемат, а не като жена. Да, и после изчезва и после тя ха-ха-ха и пак споделя този да. Текст. Да. Момичета, да си вземат изводите. Да си вземат изводите, то не става само шерване. Силвия го казва. Да, с шерване не става. А. Трябва и разни работи. Да. И с намеци. Ако го виждате, че не става, значи не е директен, значи... Да, бе, няма... Fuck this guy, смисъл... Смисъл, в момента, в който една жена стане по-настоятелна и му каже, тая сега ще излизаме или няма ли да излизаме или какво да правим, да. Тя си минава директно в мъжката енергия и става мъжа и оттам нататък... Да, точно така. Тя много... ако пичове, ако се чуете дали не се чудете напред, тогава най-много да ви откаже. Йей! Да, и няма нищо да стане човек. В смисъл, ще го приемеш човек, ще го израснеш. Ти цел ще бъдеш себе си и ще бъдеш добър човек. Да. Ако те... аз не съм да отече да съвети, ама казвам, че няма кой да стане. Но няма кой да стане, човек. Ама нали, казахме, че си говорим. Да, ние си говорим. Да. Това е приятелски разговор. Да. Аз се подпуснах вече. Силвия, искаш да те изненадам с нещо, защото няма какво да спрем тук на... ти, Силвия, е много готин, щедър човек. И скоро аз бях направил Instagram детокс
И тя без аз да знам, инфлуенснала нейните хора, които са нейните последователи в Инстаграм, да дойдат в моя акаунт да ме последват, защото е така, защото Христо бил готин. И аз, примерно, имах 918 фолуара горе-долу, не че съм ги гледал в Инстаграм. И се връщам и бях шернал две видеа и гледам тия видеа, ги нашернали някакви хора, ама аз не виждам какво са писали хората. И ги налайкнали, избухнали тия видеа и имам 1004 фолуара, примерно. И викам, Господи Боже, най-накрая труда ми, разбираш ли, труда ми. А тя Силвия ме шернала в нейната страна. И гледам аз, само жени човек. И викам, Силвия, не знам какво си направила. Знам, че си направила нещо и тя ха-ха-ха, нищо. И трябваше да питам общи познати, да кажем хората, които притежават това студио, да ми кажат какво е направила наистина Силвия. Та Силвия, така, и хора, които ме последваха мен от този, как да кажа, акт на доброта, да, аз все пак се конектнах с някой от тях и нашли казах на едно момиче, че днес ще те интервюирам и дали иска да зададе въпрос към теб, нали? Да, яко. Примерно тя се казва Пролетина, което ми че е супер красиво име. Ето тук има едно цвете. Да. Релейтваме, не знам как това звучи, но тя искаше да пита, ако се абстрахираш от ситуацията, което според мен въобще няма нужда да се абстрахираме от ситуацията на COVID, има ли място, което най-много би искала да посетиш в момента или какво би искала да направиш и имаш ли мечтано любимо място, на което да... Мечтано място или любимо място, на което да се свържеш със себе си? Надявам, че правилно съм задал въпроса. Дали имам сега място, на което да се свържа със себе да, си? Да, или... да разделим така въпроса. Да. Дали имаш любимо място, на което ходиш да се конектнеш със себе си? Ага. Или дали има... и, да и следващата, втората част е, освен това място, което в момента евентуално съществува, дали има такова мечтано, на което искаш да бъдеш? Добре, вкъщи се чувствам най-добре. В стаята ми конкретно. Това беше лесно. Да. Би ли казала защо? Защото там се чувствам себе си и там се свързвам най-добре със себе си. Това ти е комфортната зона? Това ми е тотално комфортната зона. Ти си го създала, направила си? Направила съм го така, че да ми е комфортната зона. А беше ли публикувала скоро, че се разместила малко или нещо такова? Е, да, аз обичам да размествам комфортната си зона. Да, защото се променя с нея. Тя се променя точно. Еми, трябва да внасям някакви мутации, да. Мисля, като свикнеш много и това вече не ти действа. Добре. Да, вкъщи се чувствам най-добре и до морето се чувствам най-добре. Или до вода се чувствам най-добре. Но до морето се чувствам много добре. Чакай. Това сигурно е от зодията. Да. И от луната. От луната, да. Да, да. Коя зодия си? Риби. И Рибо, рак, водолей. Тоест асцендента ти е нещо рак, водолей? Луната ми е в рака, асцендента ми е водолей. Доста водна комбинация. Да, като изключим, че водолея е въздушна. Как водолея? Защо водолея е въздушна, Господи? Еми, защото сипа водата от високо. Ма то е вода. Няма значение. Той е сипа, не е вода. То е лея. Има един текст на един български артист, който харесвам. Който пее, моля те не питай от коя зодия съм. О, да, много яко песен. Защото е бейзик, защото е смешно. Да. Това е на Боро. Ако някой се знада, че харесвам Боро. Боро, респект, брат. Сигурно гледам, 100% гледам този подкаст. И слушам. И какво това е от зодията? Не от зодията, ама имам си нужда просто. Кефи ме и ми харесва. Кефи водата. Казва ли сте, че очите ти са като океан? В който потъваш? Да. Не. Езеро? Не. Не? Абсурд, постоянно ми го казвам. Колко ти е писнало тук? Много. No. Да. Добре. Затварям си очите тогава. Син, блога ти ли? Такова. Мечтано място, на което е сега приемно от се ходи? Сега ми се ходи в Мексико. Мехико? Да. На къде? Някъде си Мексико Сити или? Не, някъде Канкун, там ли беше там? Дето е по-опасно, не знам. Но опасно от се ходи? Еми, то Мексико не е много сейф. Да, що искаш да го направиш, човек? Защото ми харесва. За вдъхновение? Да. А? Да. Хора, доволни ли сте от този отговор? Нашата обща позната ми беше разказвала много вдъхновяваща история за Мексико. Аз преди това бях запалила много, след нея вече Ива. Още повече, да. Поздрави за Ива. Поздрави, да. Да. И тя ти зареби по Мексико? Аз бях зарибена преди това, ама тя вече тогава ме завъртя тотално. Ива, моля те да опазиш Силвия, четирата книга. Четирата книга чакаме. Да, може да ме вземеш и в Занзибар. Ти познай кой ще вземе тя.
Да, бе! Да съм жив и здрав, да чукна на всичко. Да. Е, ама там ми е на рождения ден. Ай, верно ли бе? Да. Чакай, 26 февруари? Еми, 6 март се връщаш. Да. Еми, аз съм тогава. Ще донесем нещо. И то има още една, пак 6 март тръгваш. Няма значение, да. Смисъл. Ще стане. Преболедува го вече. Така ли? Да. Според мен, ако видят този подкаст нещо. Добре, това беше яко. Но като казахме за вдъхновението, че да ви да и аз още такива въпроси съм се записал, че напредваме вече във времето. На мен ми е много приятно да си говорим. Да. Искам пак да ти благодаря, че... Много естествено се получава, не сме пили нищо. Аз пия вода, човек, да. Аз съм пресъхнал. Направо. Зверски съм пресъхнал. Имаш ли книга, която най-често подаряваш? Да взема един въпрос на Тим Ферис. Не подарявам книги. Не подаряваш? Mm-mm. Аз много мраза на мен да ми подаряват, между другото. Защо ти не подаряваш? И твоите не ги ли подаряваш на хората? А, не. Моля да си ги купат. Ей, тука, идваш. А? Не. Защо? Ами не, защото човек трябва да си усети книгата и да... Да си я поиска, нали? Да си я поиска, да. Да, много рядко съм се кефил. Обидвам да ми препоръчват и някой да ми каже, да, бро, мисля, че заради това и това... Ще... И доставят избора на мен. Да, защото ти знаеш какво искаш, човек. Mm-hmm. Ти не си някой неориентиран, да, човек. Да. Човек. Да. А коя е последната, която прочете извън тези, които пишеш? А последната, която прочетох е Магическия друг на Джеймс Холис. Иначе в момента чета Нощта на времето на Лариса Ренар. Това си е художествена литература. Това е психология, яко. Яко. Сега се заребила на психология. Да, аз винаги съм била заребена. Езотерична, да, литература и психология. Очевидно сте заребена. Да. А с зодиите и психологията как стоят нещата? Имаш ли някакви... Наблюдения ли? Да. Върху там. Себе си само. Само? Да. Мислиш ли задълбаваш още? Ми, да не съм спряла. Да, ами то е като мисъл, като океан е. Веднъж скочиш ли и винаги може да покуши и да излиза нещо. Ами ти си единствено, защото аз много скептично съм се шегувал с много хора, които ми казват зодия, примерно запознавам с някой стрелец, мъж стрелец. Обаче ти ми каза веднъж, замисли се, Христо. Луната влияе, дето е там на пичка, да, си майна. Да. Между другото в подкаста мога кажа пичка си майна. Сем ще регулират, нали, такова сега интернет, но нищо му направят, ще пишат до YouTube, този псува. Со, аз не искам да псувам, но е сега така, както де. Луната е там. На колко километра е луната? Кой ще напише в коментар на колко километра е луната? Да видим. И тя влияе на прилива и отлива. Нали? Ти си тук към 90% вода, както кажеш, много учител по физика на Тео, 90% вода, другото кръв, лиги и суполи. Да. Което пак има някаква, да, вода. Как няма да влияе на тебе, нали, тази луна? Що си мислиш, че ти... И това беше единствено логичен научен довод, който аз си казах, добре, може да има нещо. Ама пак, нали, много не вярвам. Не е сигурно. Не е сигурно. Да, а то си е сигурно. А това не беше въпрос, беше като становище. Но ти колко доколко вярваш, зоди, и доколко те определят това ние какви сме, какви са нашите реакции към света и какви не вярвам да в зоди и в хороскопи. Чакай, извин. Но се интересувам от астрология, където има Слънце, има Луна и всякакви други планети, но няма зоди. Или зодията ти е Слънцето, което е различно. Какво знаеш това? Ами, чисто астрологически погледнато, зодията се свързва с Слънцето, т.е. това, което, към което се стремиш в този си живот, мъжката ти енергия. И което трябва да развиеш сега с това си стъпване на тази земя. Мъжката енергия. Мъжката енергия. Защо мъжка? Тя ли е първата енергия? Ами Слънцето е мъжката енергия, Луната е женската енергия. О, вау, т.е. ние светим, вие отразявате. Да. Вземи това. И като си има предвид, че ти имаш и Слънце и Луна в себе си, така че имаш и мъжката и женската енергия. Да, така е. Да. Да, така е. Всички имаме мъжки и женски. Да, при мен е много готино, защото и мъжката и женската ми енергия са добре кореспондират помежду си, понеже двете са водни. И... Как разбираш каква, какъв елемент има твоята енергия? Ами, като си знаеш, че са нараждани на талната карта. Да, нали, как че не вярваш зоди? Как е пак тук? Ема, няма зодиите, така както се разбират от повечето хора, нямат нищо общо с астрологията. Астрологията е съвсем различно нещо. Това е, не знам как дори да го определя. Може да направим отделен епизод. Можем да направим. Искате ли астропозо епизод с Силвия Микер?
Добре, ще. Може да. Няма да направим. Няма да направим. Само му казах и така да. Да, бе, това е ясно. Добре, Силвия, много яко. Почнахме да се легаем. Искаш ли, има ли нещо, което искаш да ползваш тази огромна трибуна, да кажеш на хората, които в момента не слушат? Да продължават да живеят живота така, както усещат и искат да го живеят и да се определят повече с това, което чувстват в сърцата си, а не това, което е в главата им. И макар, че и за мен е много трудно понякога наистина да направя разграничението и да се усетя кога слушам това, което е в главата, а не това, което е между гърдите, все пак си заслужава и накрая наистина става по-хубаво, отколкото си мислил, че е. Кога е накрая? Няма край. Но то в един момент е. Става по-хубаво, отколкото си мисля, че. Ами това беше много яко като финал. Да. Някъде скоро бях прочел, сигурно в Инстаграм, че най-дългия път, който минава човек е 50 см някъде от 46. Мозъка. 46. Това ли е поста? Да не ти да си го шерна. Не. А, добре. Днеска много вайрал беше до сърцето, така че да го извървим този път. Да. И да го слушаме. Е важно. Да, много е важно. И да има комуникейшън. Да, да има връзка между двете, а не да е притъпяване на едното за сметка на другото и те са си приятелчета. Very nice. Добре, аз мисля, че това е перфектното да сложим края на този епизод с нашите приятелчета, музика и сърцето. Не може да се повярваш колко съм ти благодарен, че се съгласи, че го проведахме този разговор. И аз също. Също така благодаря и на Art 55, че ни предоставиха тяхното студио за нашето студио днес. Да, и аз им благодаря. Ще оправим. Да. Ще оправим тук и ще включим хладилника. И много благодаря на Роби, който ни помогна много адски много. Както разбрахте, той е отзаде. Зад той камерата. Е третия ъгъл на нашия триъгълник. Да. Това не трябва да го кажа. Да. Но повече за това ще научите. Ако продължите да слушате на Креативен живот следващия с Христо. Епизод. Следващия епизод с Роби Николов. От сега го анонсирам, ако той не ме намрази тогава. И аз ще звучавам. Да, Силвия ще дойде да записва. Благодаря ви адски много, приятели и хора, които ни слушахте и ни гледахте. За мен беше огромна привилегия и чест. До нови срещи. Чао!